О, какво ста? О, мага, човек, какво ста? Мале, от кога не сме се виждали, бе, човек? Не знам, дължеше ми някакви къси. Какво става при тебе? Вчера беше ли на партито? Не, брат, не съм бил. Как така? Съм забравил да те поканя, леле, ужас. Абе, между другото, за уния кинти, Сигурен ли си, че не съм те поканял? В смисъл, аз разбираш и много исках да се видим. Какво става? От кога не сме се виждали? Брат, нищо не става, работя тук и... Оле! Миналия месец бях на... Мале! Вау, човек, супер интересно. Човек, 100% трябва да се видим. 100% трябва да се видим и 100% трябва да кетчъпнем, разбираш ли? Але, къде се загуби, бе, брат? Абе, за тия кинти ще ми ги върнеш ли? Да, със сигурност. Казвам ти, този път няма да забравя. Аз ти пиша кога ще се видим и всичко точно, брат. Окей? Окей, брат. Обаче само трябва да тръгвам, ще ти пиша и ще се видим, нали? Добре, брат. Айде, брат, чуваме се. Беше ми много приятно. Супер много ми липсваше. Ще ти пиша, брат. Ще ти пиша, ще се чуеме.